Здравейте, аз съм Чудомир Григоров и днес ще ви покажа малко упражнение за коленната преса. Тренировката е подходяща както за начинаещи, така и за средно напреднали. Няма да ви ангажирам с повторения или серии, а просто с идеи и последователност. Хората постоянно ме питат за диети, колко процента е тренировка, колко процента е диета, как да си изкарам коленните мускули. Естествено, тренировката е 100%, но диетата е други 100%. Няма такова нещо като 30% тренировка и 70% храна или 50% тренировка и 50% храна. Тренировките, диетата, волята, саможертвата